Здравейте и честит празник! Днес в Медиите On Air ще стане дума за жените в рекламата, които професор Кафтанджиев нарече веднъж по-домакинести, поне тези в рекламите на перилни препарати. Информационното бюро на Европейския парламент в България ще учреди първата награда за положителен образ на жените в рекламата и маркетинга. За да коментираме има ли нужда от подобна награда, в студиото днес са Снежана Тодорова, главен секретар на Съюза на българските журналисти, Иван Нейков от Балканския институт по труда и социалната политика, Теодор Стойчев, престаше на Информационното бюро на Европейския парламент в България и професор Христо Кафтанджиев, преподавател в Софийския университет, безспорен спец в рекламата. Аз съм Дони Каризова, започваме. Здравейте и добре дошли, казвам на гостите в моето студио. И разбира се, честит празник, ние се излъчваме в неделя на връх Великден. Прекрасно настроение сме, но ще си говорим за доста сериозна тема. Защо е необходимо в 21 век да има резолюция на Европейския парламент относно влиянието на маркетинга и на рекламата върху равенството между жените и мъжете? Кой ще се престраши да каже защо е необходимо? Може би аз започвам от институционална гледна точка. Необходимо е, защото факт е, че чрез медиите се насаждат много стереотипи. Това е абсолютно безспорно. Рекламите ни заобикалят от всякъде. И Европейския парламент има един сериозен приоритет, който е именно равенство между половете, между мъже и жени. Напоследък един от приоритетите бяха точно равенство в заплащането между мъже и жени, получаването на равно заплащане за еднакъв труд, които бяха отбелязвани с много събития покрай Международния ден на жената. И един от основните проблеми е именно създаването на стереотипи. Насаждат на стереотипи още от най-рана възраст. Децата и учениците, и след това те продължават в тяхната професионална реализация и въобще в техния живот. Така че един от основните проблеми е именно борбата с тези стереотипи и въобще тяхното предотвратяване още от както казах, от най-рана възраст. Тоест, в този смисъл рекламата и маркетинга играят огромна роля, тъй като тези послания изливат непрекъснато и от всякъде. И оттам е една от причините точно да се постави акцента върху маркетинга и рекламата като едно от начините да бъдат предотвратени подобни полови стереотипи. Имаме професор Кафтанджиев на гости, който като експерт по рекламата може да каже на тази хвърлена ръкавица да отговори. Така ли е наистина? Да, колегата е абсолютно прав. Рекламата е едно от тъмната страна на рекламата, че действително насажда стереотипи. Но това не е характерно само за рекламата. Стереотипи създава не по-малко пиара, комуникациите по стимулиране на продажбите, мърчендайзинговите комуникации, както и те наречени комуникации на продуктовото позициониране. Така че ако трябва така по-професионално да правим директиви, не по отношение на рекламата, а по отношение на маркетинговите комуникации изобщо. Журналистиката, между другото, също създава немалко стереотипи. Това не е дейност, която е характерна само за рекламата. Всички видове комуникации го правят. Да дадем един конкретен пример за нашите зрители. По отношение на стереотипите? Да, по отношение на стереотип. Нещо, с което сигурно сме свикнали, не го забелязваме, не ни прави впечатление в ежедневието, може би дори не ни обижда на пръв поглед. Обикновено стереотипът е, че ако се рекламира детергенти, прахове за пране, замия на чини, потребителската група е женска. А има някои маркетингови изследвания, които доказват, че около 30% от мъжете вкъщи мият чиниите. Така че едно насочване само към женски потребителски групи и жени, които показват как перат прахове за пране, това е стереотип. Друг стереотип е, например, идеята за това, че мъжете в семейството са подложени на робски взаимоотношения. И не случайно една от бирите, да не ни казвам името, излезе с лозунга да освободиме мъжете. Жената като някакъв домашен звяр в къщи. А в същото време сме свидетели, че
Особено в някои области жените ги продажат непрекъснато, така че и това също вероятно не е съвсем точно. Господин Нейков, вие как ще коментирате нуждата? Да, ако се върна на вашия въпрос точно защо? Анализите сочат, че всъщност ние сме заобиколени от някакви така дискриминационни двойки. Едната ни е събрала мъже-жени, другата е млади-стари, третата е здрави-болни или хора с увреждания. И винаги има лидер, винаги има някой, който, как да кажа, е взел пространството и другата част от тази двойка трябва да компенсира, трябва да се бори. Проблема с равенството от гледна точка на половете, просто в последните, както казахте с основание, влезна трайно в вниманието на всички европейски институции. Ако има три мантри на Европейския съюз, една от тях е равенството. Без значение в каква сфера, дали в рекламата, дали в труда, дали в живота, дали в отношението към децата, без никакво значение. Навсякъде има много ясен стремеж европейското общество от едно мъжко общество, всъщност да стане общество и на двата пола. Трудно става, сложно е. Общо взето има някаква, как да кажа, мода покрай някакъв повод. Се събираме, поприказваме малко, после го забравим. Кажем на жените, нали, казахме, уважихме, равни ще бъдете, а сега си идете в кухнята. Така че процесът ще продължи много дълго време. Интересното е обаче, че всъщност съюзниците на процеса за равенството може би не се осъзнават като такива, а най-заинтересовани би трябвало да бъдат предприемачите, бизнеса, защото големият губещ от неравенството, освен разбира се самата жена, големият губещ е икономиката, бизнеса, предприемачите, защото те губят по неясни, може би, съвсем причини, губят много качествени работници. Global Vision, които стоят зад Господари на ефира и Пълна лудница, ще съдят BTV. Това заявиха на пресконференция продуцентите Магърдич и Джуди Халваджиян и Асен Чанков. Има ли цензура или става дума за неуредени договорни отношения? Анастасия Карнал бе на пресконференцията. Вижте. Страстната седмица е само една в християнския календар. Според светите канони, вярващите се готвят за нея цяла година, а пречистването в шесте дена преди възкресението на Божия син връща вярата им, пречиства душите и смирява тленното тяло. Пробуждането, започващо още в първия ден от седмицата преди Великден, настъпи в медиите, когато една истински страстна седмица събуди духовете не само на християните, но и на феновете на едни от най-рейтинговите предавания в българския телевизионен ефир. Господари на ефира и Пълна лудница. Представяме ви една история в 7 части. Според Библията, в първия ден от Светата седмица Исус Христос влиза в храма на Йерусалим и виждайки, че търговците са превърнали Божия дом в пазар, ги прогонва от църквата. Първия ден в нашата страстна медийна седмица обаче започна не в понеделник, както винаги, а в петък, на 6 април, когато във всички медии се появи напълно неочакваната новина. BTV сваля от ефир Господари на ефира и Пълна лудница. Самата телевизия излезе със съобщението, че от днес, 6 април, зрителите на BTV ще могат да се посмеят с любимите си герои от двама мъже и половина. Всеки делничен ден от 16.30 и 23.30. Наистина изненадващо съобщение, при все, че тези серии вече сме ги гледали по BTV Comedy, при това само преди 2 години. Още на следващия ден новината стана водеща в някои от печатните издания на страната ни. Напълно разбираемо, не всеки ден хитови и гледаеми предавания си тръгват от ефира на една от водещите телевизии на България. При това без ясна причина. До това се стигна след като BTV официално изиска от Global Vision дължимата по договорите прецизност в отношението между двете страни. А от своя страна продуцентската компания пожела да прекрати предсрочно тези взаимоотношения, коментират от екипа на Global Vision пред вестник Телеграф. Същия ден става ясно, че медията е недоволна от падащия рейтинг на предаването Господари на ефира, което по техни думи, основаващи се на рейтингови данни, е спаднало с 28% за изминалото 6 месече спрямо същия период през 2009-2010 година.
Не бързайте с изводите. Ще се върнем на рейтинговите данни само след минути. Появяват се слуховете, че предаванията ще се снимат, като излъчванията им ще продължат в официалния сайт на Господари на ефира. А в това време преговорите за преместването на двете издания ще се водят с останалите телевизии. Вторият ден от Страстната седмица Христос прекарва в проповеди и пророчества и разказва притчата за талантите на събралите се да послушат Божиите думи. Притчата, която разказва за възможностите на всеки, тлее и в медийния ефир на 9 април. Официално новини от двете медии няма, а останалите колеги повтарят вече известната новина и очакват развръзката. Тя обаче се бави. Тайната вечеря на Божия син с апостолите се провежда в третия ден от Страстната седмица. Светото писание разказва, че самият Исус Христос съобщава на събралите се ученици, че единият от тях ще го предаде. Съвременното предателство обаче не идва от екипа на Global Vision, а от BTV. Готов съм да се изправя пред всяка корпорация, която се опитва да ме мачка, защото аз знам, че съм прав и защото аз знам за какво се боря. Не ме е страх от никой. Но когато ме пипнат в състава, в което ме пипнаха тук, това вече е края на света. Чета. Бите ви благодари на лицата на Господари на ефира и Пълнолудница. Отворено писмо към водещите, актьорите и комедийните предавания. Уважаеми колеги, след близо 3 годишна съвместна работа с вас в качеството ви на водещи актьори в Господари на ефира и Пълнолудница, BTV Media Group изразява огромната си благодарност за вашия талант, труд и професионализъм, които демонстрираха във всички издания на двете предавания, излъчени в каналите на медията. Как бе, нали рейтинга нещо не беше добър? Няма значение, продължавам. Оценяваме много високо вашите безспорни качества, вашия ентусиазъм в работата и приноса ви към предаванията, които се излъчиха в ефира на BTV. Изразяваме искреното си съжаление, че заради неспазването на договорните задължения на продуцента от Global Vision спрямо BTV Media Group, вашата изява пред най-голямата аудитория от ваши почитатели, милионите зрители на BTV, беше преустановена. Жалко. Много жалко. Искрено съжаляваме също, че както стана ясно, всички вие сте научили за прекратяването на договора между BTV Media Group и Global Vision от пресата и не сте били предварително подготвени за тази новина. Това е толкова мерзко и толкова ниско, че не искам да го обсъждам, разбирате? Значи такива средства боравят или ченгета, или жълтата преса, ама най-жълтата, тая дето е, аз и викам кафява. Не може корпорация като BTV да си позволи да прави такива неща. Това е абсурдно, хора. Не мога да го приема, не го разбирам. Ето ги хората, които са разбрали от медиите. Седат до вас и как мога да напиша такова писмо при положение, че това е ясно доказуемо? Айде да лъжеш за някакви неща, които никой не знае как са били и не могат да бъдат доказани, окей, но тия хора са тука. Ето, сега ще ги попитате. Попитахме ги. Оказа се, че взаимоотношението между водещите на двете предавания и на председателите на управителния съвет на BTV Media Group си имат предистория. Първо благодарим за това признание, което вчера не се прати, но държа да отбележа, че то е първото за тези 3 години, когато сме лица на BTV към нас. И е малко позакъсняло, защото, както каза и Маги, на 2 февруари 2012 година ние актьорите и водещи лицата на Господари на ефира на Пълна Лудница, собственоръчно, без натиск от страна на продуцентите, защото някакъв се спекулираше с това нещо, ние написаха писмо. Това писмо е породено от поредното преместване на нашето шоу Пълна Лудница. Както знаете, това се е случило вече няколко пъти в разстояние на 2 години и половина и по-точно 2 пъти в първия, 2 пъти във втория и отново 2 пъти в третия сезон, в скоби до сега. Връщаме се към рейтинговите показатели, точно както ви обещахме. По данни на вестник Капитал, публикувани на 14 април, рейтингът на комедийните предавания Пълна Лудница и Господари на ефира наистина спада. В сравнение с останалите предавания от този жанр, които никак не са много в българския телевизионен ефир и чието рейтинги растат през миналата година, показателите и на двете предавания спадат. Не знам дали всички вие знаете, но едно добро шоу може абсолютно да го провалиш, ако го преместиш или го сложиш в час, който няма нищо общо с аудиторията на това шоу. Както самите продуценти уточняват, реалният спад в рейтинга на Господари на ефира е 26, а не 28%, както твърдят от BTV. А актьорите и водещите на двете предавания споделят тяхната гледна точка. Всички тези местения всъщност, де-факто, те ги обричаха на
и двете предавания на по някакъв начин на ниска гледаемост. Сами разбирате, както Джури каза, 11:30, в този час аз гледах майка и баща и вече спяха до мен, колкото да ми беше тъпо. Мария, викам, още малко, 10 минути остават господари на ефира, заспиват, не мога да ги критикувам и да ги виня хората. Пълна лунница в събота, 10:30, кажете ми, кой е нормален човек? Значи това е просто целенасочено, обрен човек към провал. Ми, дори ние не можем да гледаме собствените си предавания. Всички хора изгледват в събота, не в петък, не в неделя, в събота. Що пък случайно ли стана така, че ни дадаха точно събота 10:30? Даже аз и на продуцент и казах, може би ако ни сложат в събота срещу неделя в 2-3, ще имаме по-голяма зрителска аудитория, защото хората се прибират. И като се прибират, си пуснат телевизора. Толкова много се изписа за жените, които в ситуация на криза са по-ефективни като лидери, защото имат интуиция, за жените, които се справят, носейки по няколко дини подмишница и така нататък. Госпожо Тодорова, вие чувствате ли се по някакъв начин дискриминирана, например, от рекламите за парилни препарати? Вкъщи аз отговарям за пералната и те не ме притесняват. Трябва да ви призная, че и мен това не ме притеснява особено. Нормално е, както се казва, има и женска, и мъжка работа в едно семейство и нормално е с домакинските неща, като че ли повече една жена да се занимава. Това не ме притеснява, но ме притеснява това, че като че ли образа на жената в рекламата е главна с... Е само това. Реклама на доматински препарати, на някакви други неща, свързани непосредствено с кухнята и по-малко на неща, които всъщност заемат много централно място в живота на жената, защото няма защо да крием, голяма част от нашето ежедневие преминава на работното място и всъщност ние с вас може да кажем, че на работното място най-малко говорим за доматинските препарати и за това, което ни интересува, когато сме в кухнята. В продължение на това, което каза и господин Нейков, мога само да потвърдя, една голяма част от чуждестранните фирми, а знаете колко много в България има представителства на различни чуждестранни фирми, особено след 90-та година на миналия век, всички, поне тези, с които аз съм работила, отбелязват изключително високия капацитет и изключително голямата интелигентност на българската жена. Дори мога да ви кажа, нека това да го възприемат уважаемите господа в студиото с най-добро чувство. Аз ви благодаря, че участвате в това предаване, защото това е така показателно и това показва вашето отношение. Да, това, че вие сте тук. Просто ви благодаря за това и ви поздравявам, че сте с нас, с тази мила водеща на толкова важно предаване за медиите. И просто исках да кажа, че голяма част от чуждестранните представителства тук предпочитат да наемат на работа жени, български жени. Дори мога да ви кажа, че пред мен са изразявали мнение, когато някой иска да ти свърши работа, нека това да бъде жена. Говоря ви съвсем така за сериозни фирми, които работят наистина и търсят. А вероятно има защо. Аз смятам, че българката е една много достойна жена, която има своя капацитет, има своят сериозен интелектуален багаж и има какво да даде в различни области на нашата култура. Говоря го това не като представител на един журналистически съюз, в който, както знаете, въобще в професията журналистика, ролята на жената е много основна. Ние казваме, че тази професия е в голяма степен феминизирана. Това не винаги е със знак плюс. Ако трябва да цитирам Карбовски, той казва, аз работя само с жени, защото те са по-евтини. Тоест на тях им плаща по-малко. Това е тъжно. Феминизирана професията. Не, разбира се, че не е за това. В факултета по журналистика, уважаемия професор Къртанджиев, може по-добре от мен да каже какъв е процента на кандидат-студентите в факултета, мъже, има ли жени? Квоти? Или? Изключително феминизирана. Феминизирана, да. Голямата част от студентите са момичета, голямата част от преподавателите са жени. В момента предишният декан беше жена и сегашният декан е също жена. И голямата част от замдеканите и преди бяха жени, и сега също са жени, така че... Казахте за професията.
при положение, че има повече жени журналисти, те не бива ли да пишат за, не трябва ли да пишат за успехите на жените, за начина по който по-добре да се презентираме като мениджъри, като успешни лидери? Правят го непрекъснато. Има някакъв парадокс тогава. Не, не, правят го непрекъснато. Според мен жените се защитават прекрасно. Е. Малко е мит, че нали, мъжете командват, според мен. Е. Това също е един така стереотип. Бодряр, едно изследване, може би преди 15-20 години, пише, че никога всъщност не е имал патриархат. Или явен, или скрит матриархат насякъде. Е. Всъщност учреди се за първи път една награда за положителен, изграждане на положителен образ в рекламите и не само в рекламите, и в маркетинга на, на жената. Всъщност това е и основната идея да ви поканя. Защо беше необходимо да се учреди такава награда? Какво представлява тя? Кой може да кандидатства? Всички технически подробности, които можете ни да дадете. Ами, сега вече за конкретните условия, ще трябва да почакаме още малко, тъй като ние сме в момента до да изглаждаме последните детайли по техническата част на самата награда. Кой я инициира? Инициира я Информационното бюро на Европейския парламент в България, като се основаваме именно на тази резолюция на Европейския парламент от септември 2008 година, в която се подчертава, че е хубаво да се стимулират именно такива положителни примери, които показват една не толкова стереотипизираща роля на, на жената или на мъжа въобще в рекламите, в маркетинга. И наистина насърчаването на добрия пример, а не е задължително наказването на лошия, според мен е една много добра система за показването на и добри практики, най-малкото. Това е една награда, която е, бих казал, пионер в Европейския съюз, дори в България, тъй като само в още една друга страна се връчва, това е Италия, където има много положителен прием вече втора година наградата. Беше връчено второто издание преди няколко месеца. Така че България ще бъде втората страна, където това ще бъде връчено. Инициативата е наша, като съответно ние работим с много партньорски организации, с Комисията за защита от дискриминация, Обществения съвет на жените в бизнеса в България, Асоциацията на рекламните агенции, Българска асоциация на пиар агенциите, Българско дружество за връзки с обществеността, Съюз на българските художници, Съюз на българските журналисти, Българския фонд за жените, списание Бизнес Лова Магазин и списание Ева. В нея много активно участие вземат и с активната подкрепа на българските евродепутати доктор Антония Първанова и Мария Неделчева, които в принцип са много активни в тези теми, именно за равенството между половете и за въобще място на жените в днешното общество, които са и членове съответно на Комисията за правата на жените, равенството на половете в Европейския парламент. Като наградата ще бъде чисто стимулираща, тя няма да има своето материално изражение и се надявам и съответно да произвика голям интерес и подобаващо медийно отразяване. За да може точно този положителен пример, който се надяваме да намерим, да бъде отличен и да даде началото на една подобна и подобен път в рекламите. До края на предаването остава да видите още. Според мен жените се защитават прекрасно. Е. Малко е мит, че нали, мъжете командват, според мен. Това също е един такъв стереотип. На мен се пада ролята да бъда тухлата хвърлена в, в витрината в нашето предаване, но... Фейсбук обяви, че купува приложението за обмен на снимки. Инстаграм за 1 милиард долара в акции и парични средства. Новината обяви президентът на социалната мрежа Марк Зукърбърг в официално съобщение до медиите. Последните, може би, 6 или 7 месеца BTV започнаха да налагат цензура върху Господари на ефира. Нещо, което не се е случвало никога в историята на това предаване от момента, в който то съществува. Никога. Здравей, да кажем, че жените менеджери по-не успяват да владеят емоциите си и нали, по-често, да кажем, повишават тон или такъв тип. Тоест не са малко истински добрите жени менеджери. Поне това е моето наблюдение. Как ще става номиниране или избиране от хората от журито, професор Кафтанджиев и госпожа Тодорова са в журито, да кажат малко повече чисто технически? Как, кой може да кандидатства с какво? Питайте специалиста, аз нищо не знам. Вие само като експерт ще присъствате, да видите финалния момент. За момента никаква информация още. Те се опитват. Избързвам ли с въпроса? Те първа ще вземем италианския пример или ще си направим не, пример, за... Примерът не е житово италиански. В момента такът всъщност така
широки консултации, да ги наречем, с брошови организации в областта на маркетинга и рекламата, експерти, също как за да изготвим наистина самия правилник. Това, което в момента даваме тази информация, по-скоро като един тизър, да използвам този термин, за да се даде малко по-голяма популярност, дори преди още да е стартирала кампанията за това нещо. Но, което мога конкретно да ви кажа, че ще го разгласим на нашия сайт, както всъщност на нашите партньорски организации. Условията за кандидатстване в конкурса ще бъде изпратена естествено информация до всички медии. Като това, което мога към момента да ви кажа, е, че съответно ще към края на април, началото на май ще бъде отворен периода за подаване на кандидатури и втората половина на, да кажем, от септември до края на 2012 година ще бъде съответно излъчен победителя и ще бъде направена самата церемония по награждаването. Като имаме, предвидили сме три категории. Едната е за телевизионна и радиореклама, другата е за интернет реклама и третата е съответно за програма телевизионна, която би могла да бъде програма, репортаж, предаване. Това ще бъдат трите категории, като съответно победителите във всяка една от категориите ще бъде избрана от жури, в което ще участват въпросите двама български представители в Европейския парламент, госпожа Неделчева и доктор Антония Първанова. Съответно ще има представители на... Имаме двама представители, които са тук. Отделно ще има и други експерти. Представители отново на брошови организации в областта на маркетинга и рекламата. Ще имаме също представители на неправителствените организации, които работят в областта на правата на жените и равенството на половете. Така че се надявам наистина да бъде едно експертно жури, в което да може да избере наистина най-добрите кандидатури. Добре, пак ще коментираме, като дойде време за номинациите. Интересно, какво ще бъде наградата? Златната училка. Златната училка. Тон прак за пране. Надявам се, да нещо не казват... малко по-различно от златната училка. Да. Със сигурност. Със сигурност. Или ще избиете мъжката част на журито накрая. Ето пак си говорим на тази тема. Господин Нейков, не трябва ли една награда, всъщност една бяла лястовичка? Хайде, първи някакъв сигнал за това, че нещо трябва да се промени. Не трябва ли обаче и менеджерите на съответните предприятия да разберат, че при тях работят жени, които освен всичко друго са и майки, и любими жени? Не е ли една държавна политика начина, по който да се отнасяме към жените? На мен се пада ролята да бъда тухлата хвърлена в витрината в нашето предаване, но казвам го не за да внеса повече драматизъм, а просто защото това го показват данните. Няма феминизирана сфера на дейността ни в България, в която работещите да са по-високо от средната работна заплата. Това е категоричен извод на всички изследователи. Тоест, опита да превърнем проблема мъже-жени, по-скоро да го погледнем от неговата едва ли не малко флиртаджийска страна, тоест да направим един жест към жените, всъщност е опит да се замаже положението, да се скрие. А то е много по-тежко. Всъщност, ситуацията в България е много по-различна, отколкото в старите страни членки на Европейския съюз. Нашия проблем по отношение на дискриминацията между половете е по-сложен, отколкото в старите страни членки. Старите страни членки имат една супер ясна цел. Броя на работещите жени да стигнат 40%, да речем, от пазара на труда, от работната сила. За нас това не е цел. При нас жените са по-голяма част от всички работещи. Така че проблема ни е вече вътре в самата работа, вътре в предприятието, вътре в начина, по който расте и се развива един работещ мъж и една работеща жена. Затова одеве споменах, че проблема е много по-икономически, отколкото да кажем морален или въпрос на възпитание. Икономически е, защото всички данни сочат как, тръгвайки от ученическата скамейка, минавайки през университетите и влизайки в предприятията, жените пристигат на работното място с по-голям капацитет от българите. Значи, разбира се, че съм фен на моя пол, но това е картината, това е истината. По-голяма част от хората с висше образование в България са жени.
И когато влезнат в предприятията, се оказва, че 70% от работещите жени работят с новите технологии, работят с всички тези дигитални неща, които ни заобикалят. Много по-голяма част от работещите жени са компютърно грамотни, докато по тези показатели картината при мъжете е много по-негативна. Не повече от 40% от всички работещи мъже работят с всички нови технологии, с комуникационните технологии. И тогава излиза въпроса, защо след като тази част от работната сила, която е влиза по-високо квалифицирана, която си поддържа квалификацията по-добре, защо в крайна сметка тя получава по-ниска цена на труда си? Това означава, че заради много други фактори, включително и цената на труда, включително и предопределената роля за кухнята, детето, домакинството, всъщност обществото ни спира развитието на една от своите половини. Ако погледнете как участва мъжа и жената в управлението, в широкия смисъл на думата, се вижда как по-подготвената част на обществото, поне това го дават данните, всъщност държи само 10% от всички ръководни функции. И излиза, че по-неподготвената част държи 90% от управленските позиции в обществото ни. Това пречи на обществото. Пак казвам, значи аз не искам да се тласнем в другата посока, да кажем, да има награда за равенството на мъжете. Просто трябва да излезем от тона, че е модно и че е така приятно вечер или следобед да послушаш, а тия говорят за равенството. И да разберем, че ситуацията, в която се намираме, всъщност ощетява всички ни. И жените, и мъжете. Губи обществото ни, губи. Фейсбук обяви, че купува приложението за обмен на снимки. Инстаграм за 1 милиард долара в акции и парични средства. Новината обяви президентът на социалната мрежа Марк Зукърбърг в официално съобщение до медиите. Инстаграм ще запази своята независимост. Това ще даде възможност на останалите потребители на други социални мрежи да могат да продължат да работят с програмата. Поглъщането се случва малко повече от седмица, след като Инстаграм разшири дейността си и започна да работи и под платформата Android, придобивайки мигновенно близо 1 милион нови потребители. Инстаграм е безплатно приложение, което позволява да се правят снимки с мобилен телефон, които после да се ретушират с филтри и ефекти и да се пускат в интернет. Приложението е съвместимо с устройствата iPhone и iPad и с телефони, които работят с платформата Android. Инстаграм е лансиран през януари 2011 година и има 30 милиона потребители. Ти юдейски цар ли си? Попита прокураторът Пилат, изправеният пред него Исус Христос. Аз дойдох в света, за да свидетелствам за истината, отвръща Божият син. Пилат се усмихва. Каква е истината? Истината е много проста. В последните, може би, 6 или 7 месеца, BTV започнаха да налагат цензура върху Господари на ефира. Нещо, което не се е случвало никога в историята на това предаване от момента, в който то съществува. Никога. Това предаване е имало натиск от различни места, да не излъчва един или друг репортаж и ние никога не сме се поддавали на това. Екипа, който работи в това предаване, винаги е знал, че ние стоим зад гърба му и че той може да работи по всякакви репортажи, независимо какви са те, независимо чии интереси накърняват, защото това е нашето разбиране за демокрация и за свобода. Да, ние работим с чувство за хумор. Да, ние не сме сериозни разследващи журналисти, но да, ние направихме много репортажи в тези години, които показаха много нелицеприятни неща. Никога няма да допуснем някой да ни казва какво може и какво не може. Четвъртия ден от тази история е белязан от една емоционална пресконференция на Global Vision, в която обвиненията бяха отправени към конкретни лица на BTV Media Group. Дайте имена, но нормално е според мен. Ми ето чуди да ти кажа с кой си говори. Той си говори 6 месеца, но той живее на телефона. Ма то, в смисъл, те имената са ясни. Апостол Пенчев и Ренета Викторова. И
екипът ни потърси другата страна, но при опит да се свържем с пиар отдела на BTV, учтиво ни съобщиха, че нито един представител на отдела няма възможност да говори с нас. Часове по-късно, медията излезе с официално становище, което изпрати до всички колеги. Медията сподели гледната си точка по отделните обвинения, които получи по време на пресконференцията. В болница Свети Наум казусът беше следния. Потърсени една майка от провинцията, която ни разказа, че всъщност е дошла в София от много далече, за да използва предимството на някаква невероятна апаратура, която има в тази болница. Оказа се, че тази болница и тази апаратура, невероятна, която е трябвало да има, я няма. И ние го доказахме това. Пуснахме момичето, майката с скрита камера вътре, за да разбереме повече от самите доктори. Те самите казаха, че такава апаратура няма. Но защо? Какъв е проблема тук, ще кажете? До тук няма проблем, да. Проблема е, че тази апаратура е трябвало да бъде закупена с парите на българската Коледа. Под патронажа на президента Първанов. Моя идея беше точно преди изборите да направя блицове с всичките кандидати по двойки и това нещо да се излъчва, защото то е част от шоуто и това нещо тръгна и BTV разбираха, имаха сериозен проблем с това нещо. Казаха, не, това е някаква скрита политическа реклама. Скрита политическа реклама. Желанието на BTV новините беше, на BTV беше да преустановим след като видяха първите. След това обаче същите тези хора ни се обадиха да ни кажат, че господин Плевнелиев, президента, има огромното желание блиц интервю да си направи господари на ефира. Обадиха ни се много служители на Българското национално радио, които ни разказаха, че преди време при тях е бил мамолог, правил е съответните процедури, наед от Българското национално радио, то няма от кой друг, смисъл, от директора най-вероятно, да. Разбира се, от серия в репортажи ние доказахме как този човек абсолютно, то се доказа, че всъщност той не е доктор. Един мъж, абсолютен доказан мошенник, влиза в болницата, влиза в радиото, извинявайте, разсъблича жените и започва да ги опипва по гърдите. Това нещо, той се представя за лекар. Тези жени ги е срам, нали разбирате какво са преживели те, когато разбират, че този човек е мошенник. В нас заработва веднага чувството за справедливост, как ние трябва да ги изобличим тези хора. Този човек трябва да бъде изобличен и този, който го е наел. Този, който го е наел, не е проверил това лекар ли е, за какво става въпрос, просто вкарваш вълк в стадото. И изведнъж от BTV се обаждате, като няма го излъчвате това нещо. На 12 април Българското национално радио излезе със становище по случая, в което съобщава, че... Излъчите всичко. Разбира се, получих обаждане по телефона, което казаха, ама нали
Ти казахме да не... да спестиш радиото и това. И аз им казах, защо? Казахме, ние имаме някакви уговорки с това радио. Имаме си някакви уговорки. По край гласът на България, примерно. Ма мене какво ме интересува, че вие имате уговорки? Вие може да имате уговорки с целия свят. Това означава, че аз не трябва да правя нито един репортаж, защото вие имате уговорки. Великият петък е най-тежкият ден от Страстната седмица. Светото писание разказва за мъките Христови, когато Божият син бил распнат между двама разбойници и издъхнал в страдание, последвани от слънчево затъмнение и земетресение. Земетресение се усети и в медийния ефир, когато от телевизия BTV излязоха с поредното си становище. Последва незабавен отговор от страна на продуцентската компания. Великата събота е денят на погребението Христово, ден за тишина и размисъл на всички вярващи. Шести ден от нашата медийна страстна седмица беше белязан от тишина, вероятно защото той съвпадна с първия от четирите официални почивни дни в страната. Може би и защото следващото действие е обща пресконференция на продуцентската компания и телевизията домакин на предаванията. Някои истории се повтарят всяка година. Други се случват по-рядко, само на Великден. И разоръзката в тях има своето продължение. Ние си изкъсахме договора с BTV, прекратихме отношенията Global Vision с BTV, свалихме си предаванията и понеже справедливост трябва да има, затова съвсем скоро време ще подадем искове в съда и ще започнат дела. Чували сме хиляди коментари, кой ще гласува за жена президент, кой ще гласува за жена кмет. Това е проблем на обществото. Рекламата до голяма степен, телевизията, прави сте и журналистите определят начина по който да се гледа на жената. Но не трябва ли жените, които всъщност са по-подготвени, сами да вземат нещата в свои ръце? Провокирам ви нарочно, защото явно проблема не е само в България, явно е в целия Европейски съюз, имайки предвид, че Стара Европа смята, че отдавна е преминала през този етап, в който жената стои боса бременна с ролки до готварската печка, пък всъщност явно не е точно така. Някой трябва да поощрява, някой трябва да застава зад нея. Не, това е един голям дебат между другото, който също от доста време стои в Европейския парламент за въвеждане примерно на квоти. Дали това би било положително или не, и съм чувал много мнение също от жени, че те не биха искали да вземат дадена позиция само заради това, че има квоти и за това, че са жени. И не съм тук се става въпрос по-скоро да бъдат създадени условия, те да могат да вземат своето подобаващо място. Иначе навсякъде има проблеми наистина с реализация на жените. Примерно говорихме за медийния сектор. В България е много показателно, че това, което съм говорил поне с мои колеги от буквално целия Европейски съюз, че всъщност ситуацията на жените и то на водещи позиции в медийния сектор в България е почти уникална в Европа. На много други места жените много трудно биват допускани на такива водещи позиции в медиите, както в България. Така че ние имаме и положителни примери, имаме и много други неща, които първо трябва да се оправят, както и навсякъде, естествено. Но в случая не съм става въпрос да... примерно за квотите въпроса. В някои държави, примерно както във Франция, има въведени избирателни квоти. Какъв процент трябва да бъдат съответно жените от избирателните листи. Но пак се оказва, че това не е система, която задължително работи добре. Тоест не е задължително квотния принцип или налагането на някакви решения биха могли да разрешат проблема. По-скоро става въпрос и със създаването на условията за абсолютно равна реализация, което примерно става въпрос за създаването на условия за отглеждане на деца, подходящо връщане после на пазара на труда. Също става въпрос и за гледане на възрастни хора, полагане на грижи за тях, което също не е само грижа на жената, това също е един от стереотипите, примерно, ако искате. Но... което е държавна политика всъщност. Да, също така.
И европейска политика също би трябвало да бъде. И европейска политика. Една от трите мантри, нали така, правилно съм запомнила. Професор Кафтанджиев, наскоро ми попадна нещо интересно по BBC. Реклама само за жени в Лондон. Приближавате се до един екран и компютъра разчита дали вие сте жена. И ако вие сте жена по начина, по който са ви разположени очите и други външни белези, разчита компютъра, че вие сте жена и рекламата се появява. А ако сте мъж, не виждате рекламата, а тръгва едно информационно филмче за равенството на жените, за проблема от третия свят, деца, които не ходят на училище. Какво ще кажете за тази иновация? Да, ами очевидно, че... Са ли дискриминирани мъжете в случая или се гледа на тях по друг начин? Има интересни изследвания, примерно начин на възприемане в зависимост от различните полове, да кажем жени-мъже. Мъжете по принцип са по-дебелокожи, с по-малко комплекси в някои отношения и при това положение не възприемат много болезнено, ако ги покажат в подчинени роли, например. Докато при жената нещата са страшни. Например, в Канада, в някои от рекламните агенции има практика, преди да започнат правенето на дадена реклама, викат консултанти от феминистки организации да си дадат така мнението. И когато е положително, тогава почва да се работи, защото иначе може да се попадне в съда. Така че... В България имаше примери за недоволство от няколко реклами. Вие много добре знаете тези случаи. Всъщност, българските жени сами се самосезират, когато има някакъв проблем, който пряко засяга. Да, вкараха нещата в съда. И това е добре, защото България това, което стана, не беше по линия на държавни организации, а на обществени. Например, винаги съм казвал, че няма нужда в България от закон за рекламата. Поне по мое мнение, нали? Не съм казал, че съм непременно прав, но ако има едно силно гражданско общество и ако жените са с изявена гражданска позиция, те сами могат да се справят с негативни примери. В това отношение Обединеното кралство е много типично. Никакъв закон за рекламата, обаче има силен обществен съвет. И като има оплаквания за дадена реклама, Обществения съвет се събира и решават. Вероятно в този Обществен съвет влизат и Техния съюз на журналистите, например, и така нататък. И всичко е наред. Така че проблем на самите жени в България, ако се почувстват по някакъв начин дискриминирани, притеснени, да сезират. Ще отворите ли онлайн връзка, за да могат самите граждани на България да ви сигнализират или да ви дават предложения за наградите? Ами, за тази година не сме предвидили такава възможност. Но така или иначе винаги сме отворени за връзка. Най-вероятно ще бъде създаден специален имейл адрес и съответно чрез традиционните методи за комуникация, като телефони и Facebook страницата ни също. Ще бъдем отворени към предложения. Но така или иначе ще има срок, който ще трябва да се изпраща кандидатури, т.е. няма да бъде от гражданите да идва номинирането на дадена реклама и рекламна кампания. Така че, може би, за в бъдеще това ще бъде нещо, което ще разработим. Добре. Благодаря ви, че бяхте мои гости и ще продължим да следим темата. Тепърва предстоят и номинациите. Журито също ще каже кое ще бъде интересно тази година. Аз си мечтая за реклама, в която мъжете боядисват яйцата за Великден, например. Хубави празници. Благодаря ви, че бяхте мои гости. В рубриката «През ключалката» ще ви заведем в офиса на едно бизнес писание – Enterprise. Първите няколко броя на списанието бяха посветени изцяло на системите за управление на бизнеса. Оттам започнахме така наречените модерни ERP системи сега. С цел да образуваме пазара, да разберат хората какво е това. Тогава повечето хора изобщо знаеха какво е ERP. Не, че сега знаят, но все пак нали, има доста материали по темата. Постепенно всъщност разширихме областта на
разписанието, защото нали, само софтуер или само ERP-то не е достатъчно, за да управляваш една компания. И трябва да имаш човешки ресурси, маркетинг, продажби, т.е. други неща, които са чисто управленски, чисто менеджерски, да знаеш някакви добри практики, да прилагаш нови тенденции, които се случват не само в България, но извън България най-вече. И така постепенно разширихме кръга на списанието. То стана списание за менеджмент и ERP. Бях вчера на едно събитие във връзка с жалба срещу Европейската банка за възстановяване и развитие за двойни стандарти. Един инвеститор се оплаква. Тази гледна точка е интересна, защото за първи път се случва в България някой да се оплаква от някаква такава международна финансова институция. И рога в момента, че са неща по темата. Не знам дали ще има успех, вашата телевизия също го отразила, предполагам. Ние имаме предимството все пак да имаме повече време, за да си работим върху нещата. Не знам дали ще има успех, тъй като се оказва всъщност, че те няма институция над тях, над която могат да бъдат държани отговорни в случай на такива нарушения. Но идеята е, че е хубаво да се отваря такъв дебат, ако действително има някакви нарушени бизнес практики. И ще видим, ако тръгне нещо добро в България. Всъщност идеята е, тъй като ние от 2010 година започнахме да организираме ни бизнес форуми, идеята на които е в различни сектори от индустрията, да кажем транспорт и логистика, търговия на дребно, производство на храни, тези, които наистина има ръст или някакви тенденции там. Събираме топ компаниите, т.е. най-големите компании. Всъщност управителите и собствениците на тези компании дават съвети на малки и среден бизнес как да се развива, какво са направили и как им се отразила кризата и изобщо всякакви такива насоки. Плюс ние си вкарваме консултанти и изобщо всякакви анализи и неща, които има не само в България, но ползваме и на Световна банка, изобщо всичко, което е налично за съответната индустрия. Така че оттам практиката от бизнеса е различна от теорията за бизнеса, защото в България теориите много не се спазват. Разбира се, че в България има добри бизнес журналисти, които най-спокойно не могат да работят като експерти към финансови институции, тъй като работата ти, особено ако пишеш по задълбочени аналитични материали, е да четеш законодателство, да събираш мнения, да се познаваш с всички всякакви заинтересовани лица. Така че смятам, че има много хора, които много добре знаят какво правят и в много случаи на събития, на които присъстват представители на институциите, са далеч по-подготвени. Не си четат един готов текст, който някой друг е написал за тях. Реално основният ни таргет са управителите и собствениците на компаниите. Тоест, ако вие се занимавате с маркетинг, да, веднъж годината или три пъти в годината може да има такива материали, но няма да е това основно четиво. Иначе сред студентите имаме фенове и читатели, защото вече има някои дисциплини, които са свързани с управлението на компаниите и също с технологиите, които са залегнали в университета, така че за тях също правим и специални събития вече втора година и така доста набираме някаква скорост и популярност и сред тях. С Боряна Манолова, тя е била на наша корица. Ние не сме слагали много жени на кориците, но тя е била на наша корица и така с тях сме работили много. Тя е изключителен човек, много сдържан човек и доста, как да кажа, доста умения практически. Нали? Като се почна това как да се здрави с вас, нали? Подаването на визитите и всичките тези правила, нали? които налагат бизнеса. Не е споделяла, че нали, има някакви проблеми или защото някакви неща, които са свързани. С други, контактувала съм и с други жени, определено менеджери, но не съм с добри впечатления. Да кажем, че жените менеджери по-не успяват да владеят емоциите си и нали, по-често, да кажем, повишават тон или такъв тип. Тоест не са малко истински добрите жени менеджери, поне това е моето наблюдение. И се викат повече в офиса, карат се по-така, нали, просто са по-емоционални и това всъщност пречи. Тъй като списанието е таргетирано към менеджери, си представям човек, който много добре знае за какво става дума, т.е. човек, който аз трябва да
да му кажа нещо ново, не просто да преразкажа нещо, да прочета на някъде, който се интересува от мнението на своите колеги. Отделно, надявам се всякакви други хора, защото мисля, че нещата, които пишем, са интересни не само за мениджъри на определени компании. Старото поколение мениджъри все още седи и чете на хартия, нали, там по-трудно се... Той е свикнал събота сутринта да си вземе вестника, да си изпие кафето, да си пусне новините, нали, и все още го има това нещо. Но това е поколение, така наречено Y, според мен изцяло се ориентирало към интернет и заобщо новите медии. И всъщност ролята на всички в този бизнес трябва да бъде да преориентират нещата към онлайн пространството. Това започнахме и ние тази година. Пуснахме онлайн издание, което е различно от хартиеното, за да не се конкурират двете. И виждаме постепенно всеки изминал ден и посещения, и четене статии, и коментари започват отдолу. Тоест силата на тези медия. И това се вижда и в българското медийно пространство. Всички се преориентират онлайн. Толкова за днес. Независимо къде сте, можете да ни гледате на своите смартфони и таблети, да ни слушате по Радио България On Air и да коментирате всичко, което ви вълнува в социалните мрежи и страницата на телевизията. Хубави почивни дни!